На вълка му била много голяма пишката, 50 см, и сега решил да коригира това нещо, отишъл на лекар да види, нали, как може да се справи с проблема си. И лекарът му казал: виж сега, намираш червената шапчица и казваш дали ще се омъжи за теб. Всеки път, когато тя каже не, пишката ти ще спада с 10 см. И речено сторено, отишъл вълкът на следващия ден в гората, намерил червената шапчица, се е питал: червена шапчица, ще се омъжиш ли за мене? Ти да не си луд, как ще се омъжа за тебе? Не. И пишката му паднала с 10 см до 40. На следващия ден отива пак вълка в гората, намира червената шапчица. Червена шапчица, ще се омъжиш ли за мене? Глупак, аз колко пъти я ти казвам не. И пишката му паднала с още 10 см до 30. И сега мисли си вече вълкът как на следващия ден ще отиде, ще направи пак това нещо, пишката ще му падне с още 10 см и ще му стане идеален размер. Отива на следващия ден в гората, намира червената шапчица и я пита: червена шапчица, ще се омъжиш ли за мене? Глупак, трети ден ме питаш вече, колко пъти да ти кажа? Не, не и не.